белезите, оставени от хора, дето си тръгнаха. В очите ми горят неизплакани истини, а в душата ми войната не свършва. Питам небето безброй пъти аз, кога ще дойде моят последен ден. Часовникът бие, но времето лъже. Мечтите ми падат като есенен лист. Усмивки отвън, а отвътре се рони една неизказана дълга тъга. Кога ще дойде моят последен ден? Ще ме помни ли някой, когато ме няма? Ще остане ли гласа ми в този свят? Или ще заглъхне като вятър в мъглата? Ако утре изчезна без нито следа, дали някой ще прошепне моето име, или всичко ще стане просто прах? Една история изгубена във времето. Всеки носи своя кръст на рамене, скрит зад усмивки и празни очи. Живота е влак без последна спирка, а съдбата не пита дали си готов. Може би утре ще видя изгрева, може би утре ще бъде финал. Затова ще оставя сърцето си да пее, дори когато светът стане мълчалив. Кога ще дойде моят последен ден? Не искам страха, само да знам, че съм живяла със сърце, а не с маска, че съм оставила светлина след себе си. И когато затворя очи за последно, нека ехото носи моята песен. И когато всичко стане тишина, не плачете за мен, пуснете тази песен силно, за да знае светът, че дори и след последния ми ден гласа ми още живее.